В контекста на социалната и финансовата устойчивост на община Видин, както и на основание на това, че общината има показатели под средните за страната по степен на икономическо развитие, как се отнесохте към въпросът за вдигането на данъците в община Видин, докато бяхте съветник? Считате ли това за правилно и справедливо? Как бихте постъпил с данъците в община Видин в качеството ви на кмет през новия мандат? Аз като кмет не увеличих данъците на видинчани, поех такъв ангажимент към тях и го спазих до приключването на моят мандат. Въпреки че ние изпълняхме финансово-оздравителен план, където имаше задължително изискване приходите от разпореждане с общинска собственост да се ползват единствено и само за погасяването на безлихвения кредит, който ни беше предоставен от правителството за реализиране на този финансово-оздравителен механизъм. И за оперативната дейност на общината оставаха само приходите от местните данъци и такси. Но анализа, който направихме, беше с отговори, че събираемостта е много ниска и ние трябва да работим в повишаване на тази събираемост, като убеждаваме нашите съграждани, тези, които не си плащат, да плащат местните налози. Проведохме една такава кампания и започнахме да събираме повече данъци с тези стойности. Като за сравнение в началото на мандата събираемостта на местните данъци и такси беше под 50%, а вече в края на мандата, заедно с недоборите, с тези, които се бяха натрупали като несъбрани годините назад, тя надхвърляше над 70% и това беше един значителен финансов ресурс, който ни позволяваше да работи общината и да се осъществява своите дейности в други сфери, в сферите на образованието, в сферите на осветлението, на инфраструктурата имахме вече значителни средства за капиталови дейности. Така че позицията ми като общински съветник в сегашния мандат, след като вече не бях избран за кмет, беше същата. Аз няколко пъти изразявах в общинския съвет, че увеличението на местните налози в никакъв случай няма да доведе до по-високи приходи и по-голям финансов ресурс, който да постъпи в община Видин. Още повече, че ние се намираме в едни трудни времена, времена на здравни кризи, на инфлации и войни, които са в близост до нас, които отежняват семейните бюджети. Едно натоваране с допълнителни разходи на гражданите ще ги доведе до по-тежко състояние. Категорично бях против това увеличение. Дадохме и пример с други общини. За сравнение, такса смет в град София, в столицата, е 1,6 промила и не е променена през последните 14 години. Такса смет, такса битови отпадъци за гражданите на Видин беше 2 промила, а в последствие увеличена на 4 промила. Как столицата може да събира средства при много по-ниска такса в сравнение с община Видин? Ето ви един риторичен въпрос, който не изисква отговор. Защо казвам това нещо? Защото постановката и цялостната програма, която се осъществи и чрез медии, и в социалните мрежи от сегашното ръководство на общината да се убеждават гражданите, че е необходимо такова увеличение, в последствие беше опровергана и с представянето на бюджета за 2023 година, където беше представена и справка за събираемостта на местните данъци и такси в този мандат и се оказа, че за последните 3 години от 2020 до края на 2022 година несъбраните средства от местни данъци и такси са нараснали с над 6 милиона и половина. Ето ви един показател, който много ясно дава цифрите и дава отговора на въпроса защо трябва да бъдат намалени в случай тези толкова високи данъци. И аз съм сигурен, че такса битови отпадъци, която беше увеличена от 2 на 4 промила, вероятно е една от най-високите такси в цялата страна. И преди и сега определям това увеличение като едно престъпление спрямо видинските граждани. Не само защото аз така го възприемам, а защото увеличението на такса битови отпадъци за 2022 година беше отменено като противозаконно от български съд. Първите управленски действия, които ще предприема, ако бъде избран за кмет на община, е да се направи отново един цялостен анализ на състоянието на местните данъци, такси, на тяхната събираемост и категорично те ще бъдат намалени.